Здравейте! Кое ме провокира да направя тази тема, а именно ще влезе ли Борисов в затвора? Вчера прочетох статия, ето сега ще я отворя, в РОК за Hypolent. Държавата забавя, но не забравя. И ето, глобили са и с 124 000 лева. За нелоялна конкуренция, описан е подробно случая. Много плоска история. Знаеме какъв е случай с Hypolent. Протестите против Борисов. И ето как той отвръща на удара. След като протестите поутихнаха, неговата отмъстителност стана явна. След това прочетох следващата статия на Илиян Василев, който какво казва? В кабинета на шефа на Комисия за защита на конкуренцията има портрети. Поне доскоро на премиера Борисов. Тя е негово лично назначение и няма по-значимо решение на КЗК, което да не е съгласувано и одобрено от министър-председателя. Негово е решението за налагане на глоба на Hypolent. Виждате ли последователността? И също така още една статия. Виждате как се задвижи нишката на размишление в мен, за да стигна до това клипче. Слави Трифонов. Липсва само едно име. И ето тук изброява кои са били осъдени. Ето. В Македония Никола Груевски осъден за 2 години. Бившият министър-председател на Молдова осъден на 9 години. Бившият министър-председател Израел осъден на 6 години. Бившият министър-председател на Италия осъден 4 години. Бившият на Грузия министър-председател 5 години. Бившият министър-председател на Словения 2 години. Министър-председател на Румъния 2 години. Липса само едно име. Познахте ли кой е? Естествено Борисов. И тук съм провокиран от тези статии и главно ми светна лампата от Hypolent да направя това клипче, тъй като след скандиранията за оставка и затвор, концепцията за отставка, предсрочна оставка явно не успя. Не е актуална случая. Да видим дали има предпоставки за затвор на министър-председателя Борисов. Това, честно казано, е въпрос за може би $1 милион. И нека започнем поред. В интерес на истината бих казал, че днес на 18 много рано сутринта станах, може би 6 и нещо, си включих телевизор и гледах Касъл. Много интересен епизод беше в случая. Те нали са Касъл и една детективка там в щатите и тя разследваше от много дълго време случая за майка й, която била убита на времето. И какво се оказа? Хванаха американски конгресмен, точно така мисля, че беше конгресмен, който е убил майка й, преди това е бил прокурор и сега кандидатства за президент. Как го хванаха според вас? С запис. Прословутите СРС-та. Не знам доколко актуални са наистина като доказателство в щатите, но може да поразмишляваме на тази тема. И тук съм отворил, само слушайте малко фрагментче. И Влади Горанов бега, Сотир, Гешев по телефона и се смеят там тихо. Аз с такова удоволствие му обяснявам на колегата немец. Баварец. Следствие моята простотия се чудо.
Виждате в каква компания е Борисов и тук идва трудната част от нашата задача. Той е в компанията на главния прокурор и Цацаров, който е комисия за КОМПИ, която е за отнемане на имуществото. Така че, както видяхме и в 10 годишното му управление, не може да се разчита на прокуратурата да се самосезира с тези записи. И какво може да направим в случая ние? Аз съм на мнение, че биха могли, тъй като прокуратурата, де-факто държавното обвинение няма да се самосезира, тъй като то буквално е назначено от Борисов. И както се видя в изминалите години, никакъв шанс да се самосезира срещу него. Може би има някаква вратичка, не знам тук някакви прависти, адвокати, юристи, ако има, може и да коментират. Дали има такава опция да се направи някакъв групов граждански иск срещу Борисов. Като идеята е, че активната страна ще са гражданите и моята идея е да са възможно повече хора, за да може как да кажа, държавата в лицето на Борисов и целият апарат да не може да отговори, нали, ако са единици хората, ще ги смачкат като хиполент, но ако са хиляди, мисля, че ще се постигне някакво равновесие и ще има натиск върху съда. А за какво може да бъде обвинен? Естествено, цитирах филма Касъл с тези изобличаващи доказателства, които в България естествено не се разследват, но под натиска на обществото би могло да стане, но не когато активната страна е прокуратурата, ами гражданите. Би могло да се каже, значи имаме примери, когато Борисов е бил много активен, но когато, виждате ли последователността каква е? Борисов, даваме един пример. Случая с кмета на Младост. Той измести кметът на ГЕРБ от Младост. Това е най-голямата община в България. Какво стана тогава? Прокуратурата се намеси много бързо. Тя беше отстранена, за да не пречи. Главният герой е и Гешев от този запис, който е в компанията на Борисов, Горанов и Цацаров. Виждате какви са отношенията. Може би друг пример бих могъл да дам с Буюк. Тогава това е турският гражданин, който под натиска на Ердоган Борисов екстрадира. Значи, доколкото си спомням, почти 100% съм сигурен, той съдът се беше произнесъл да не се депортира, но въпреки всичко Борисов го депортира за часове буквално. Това би могло да бъде част от обвинението. Част от обвиненията биха могли да бъдат тези... Значи, вижте, много интересно. Тезата за полезния идиот. Не знам дали се сещате германския министър, мисля, че беше председател, министър-председател ли беше, да, Шрьодер, който застъпваше руски интереси, по-скоро интересите на Газпром. И какво стана след като той напусна поста си? Отиде да работи буквално в Газпром. Така че може да се види
какви интереси защитава Борисов. Ето, примерно, дадохме, доколкото си спомням така по памет, 3 милиарда за изграждането на този турски поток през България, които не се знае след колко десетки години ще се изплатят. По време на криза това се инвестира. Значи аз съм за, нали, аз съм, може да се каже, десен избирател. Да, аз съм за купуване на изтребители, на кораби, но нито изтребителите и корабите, нито този поток в момента са приоритет. Концепцията на правителството е, че сме в невъобразима криза. Има голяма епидемия. Значи, представете си, по време на истинска война между България, да речем, и друга държава, истинска война, когато трябва да дрънкат оръжие, представете си тогава, по време на тази война, която е приоритетна за оцеляването на държавата, министър-председателя да пренасочи огромни пари, огромен процент от бюджета от националното богатство в закупуване на някакви ваксини. Ето точно прави обратното в момента. Когато идеята е, че България е нападната, не може да се справи здравна система, има много заболели, вместо да се пренасочат тези средства в тази посока, към медицинските кадри, към болничните заведения, към, ако щете, изследвания, тези пари се насочват към съвсем различни проекти, които могат спокойно да изчакат. Това е концепцията за полезен идиот, както го дадох примера с Шрьодер, така и Борисов. Но той по-скоро е полезен идиот, бих казал, на Кремъл, защото огромните пари се дават в тази посока. Абсолютно, според мен това е факт. Би могло да се помисли по тази част. Би могло също да се помисли от този иск държавното рейдърство. Помните какво стана с Донарит. Гледали сме интервю с Гебрев. Той каза, че ежедневно, в същия аналогичен случай като на Хиполент, ежедневно се изпращат всевъзможни държавни институции да пречат на бизнеса му. И то е много интересно тогава, не мога да сета, може би при Диков беше, каза, че държавата сама си убива този стратегически бизнес, който е с оръжие. Защото имиджа, който се руши посредством тези атаки, много трудно се възстановява. Какво стана с Корпоративна банка? И това също са тези герои, които са в записа, който пуснах преди малко, който е тук на екрана. Това са Цацаров, Гешев и Борисов. Какво стана? Това също може да бъде част от този групов граждански иск, който да бъде иницииран от обществото, от гражданите, но от по-голяма маса граждани, за да може да бъде разпределен риска и да бъде минимализиран за хората. Защото виждате Борисовите институции какво правят. Нека пуснем още един интересен аргумент. Иначе, разбирате това, че вкарах така го АТТИ, това КФН по Европол, за това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мен, това е много важно. Това за къщите за гости, как се движи. Забележете сега. Тези записи колко са показателни. Става дума и отношението към европейски лидери, институции. Става дума за размазването на физиономите, нали, образно казано, този там от Еврохолд. Как натиска държавата? Виждате ли как натиска държавата? Къщите за гости какво стана, когато има интерес, политически интерес? Нищо. Но
частни лица и фирми биват натискани. Това също би могло да бъде част от натиска върху Борисов. Така че аргументи и факти има достатъчно много, за да може да влезе той в затвора. Както тук беше изброил Слави Трифонов, като бивши партийни величия в цяла Европа. Тук съм си извадил, ето, прокурора. Какво интересно, тъй като ми беше интересно, явно прокурора, извинявам се за моята некомпетентност в случая, но просто трябваше да проверя и структура на прокуратурата, какъв се явява той. Ето, той изисква от компетентните органи, от длъжностни лица да отстранят нарушенията на закона, значи прокурора, и да прилагат мерки за въздействие по отношение на нарушителите. Значи явно без прокурор не може би да се мине. Нека да си дадат становището, може би, който иска в коментарите. Но, нали, така елиминираме малко или много тяхната неангажираност и може би наистина варианта е да се подаде групов граждански иск срещу министър-председателя, като аргументи има стотици аргументи. Така че няма как да очакваме от това, вече всички сме го чували, от чужбина някой да ни оправи нашите вътрешни неща. Виждате, че Европа има достатъчно проблеми, Америка също. Той е удобен за Русия, така че все още той е в свои води. Но варианти за противодействие според мен има. Така че може би за сега толкова, като още една статия днеска се отвори. Путин получи имунитет и след като напусне поста си. Виждате, той направи промяна на Конституцията, както и Борисов се мъчи да направи, и няма да се очудя, ако и нашия министър-председател реши да направи такива промени в закона с цел да защити себе си. За сега толкова и благодаря.